всяко да правим. Те май нищо са така. При господин Някова плана се разбира в последния момент. Чакам. Мога ли? Ало. Да, свършихме работата. Багажник. Да, спокойно, никой не видя. Да. Да. Няма проблем. Добре. Айде. Как е? Всичко наред ли? Да. Имаме нова задача. Давай. Ли отвори багажника, бе? Мора! Мале, майка му, бе. Абе, не го ли наглежда, бе? Ти трябва да го наглеждаш, ти си новобранеца. Кога е моя работа да го наглежда, бе? И къде ще го търсим, брат? Целият град обиколи, бе, няма го! Не е тук! Не знам, че... Какво тихо, брат? Какво тихо? Тихо, бе! Брат, няма тихо, шефа ще го да се... Мокни да помисля малко. Да, сетих се. Имам един приятел, той ще го намери. Ще го намери, да! Той може вече да не е в държавата, може да не е в града, бе, брат. Няма начин да не е в държавата. Как? Откъде си сигурен? Ти, търсим го само 2 часа. За да излезе от държавата. Напълно време да станеш дух. За да излезе от държавата, му трябват минимум 6 часа. С кола. Няма начин да е взел самолет при това. Добре, и кой е той? Кой е твой приятел? Дани се казва. Ще ни помогне. Той да не е на 7! Даниил. Даниил, точен човек е. Само не искам да ме напрягаш. Разбираш ли? С него се работи спокойно и всичко минава по план. Гарантирам ти, до час ще не го намерим. Призвани му, защото шефа дава тяга. Айде карай, бе! Да, и само ти припомням по-внимателно с него. Да, да, разбрах. Няма нужда да кажеш. Ти гледай да не го видят усе, защото не е много добре с колата. Разбираш. Не се хвали с добра репутация въобще. Моята по-внимателно. Приятелю! Какво става, Дани? Добре. Слушай ме сега много внимателно. Работим за някакво... Не знай, шефа. Аз го познавам. Дружик ми е. Може. Изгубихме един човек. 50-ката. Така го наричат. Трябва да го намерим... 50-ката? Възможно най-скоро, да. 50-ката. До 2 дни. Ти 2 дни, бе? Не. Чакай. 2 дни съм много. Трябва днеска да го намерим. Добре, не ще ви се обадя. Добре, разбирам. Ама тръгвайте, защото някой ще ви не види. Добре, благодаря. Айде. Так, ей го звъним. Да, го виж. Ало, намерих вашия човек. Добре, стача на почивка с едно бяло бурче. Няма къде да не познаеш. Ясно, добре, тръгвай. Абе, ти нали беше снайперист, бе? Да, през войната. Перфектно. Това трябва да е мястото. Да, спирай, че нямаме време. Виж какво съм се намерил. Последен модел. Да. Отдавна съм хващал такъв. Имаш само един изстрел. Един изстрел, да кажеш. Значи нямам право на грешка.
Значи, сега имам едни момчета, много точни, винаги се вършат добре работата, но им ръчитам. Ей, сега ще им звънна. Иванят. Шефе. Ало, да, шефе. Ало. Имам работа за вас, момчета. Ще ви пратя локация и сега. Работа? Ама този път ще платиш, нали? Давай, давай, този път направо 5 цифри. Добре, добре. Айде, тръгвам. Айде. Ви пак ни работа е. Бъртли, този път ще платят добре обаче. Трябва да копаме. А, добре, ето и го моим. Айде. Бе, брат, моя буса е там, е. Айде, газ, газ. Къде да го туим? На там, майки. Добре, добре. Само мръсната работа върши. Ау, шефе. Ай, май си вишиме работа. Ай. Те си мислиха, че се отърват толкова лесно от мене. Са познали. Сега ще им покая.